Не гоним ли малко дивото сега? С оглед на тоя равен срещу Италия. Не, аз мисля, че точката с Италия все пак е световен шампион. Мисля, че не беше плановете, така че не сме загубили. И отиваме сега в Грузия, ако спечелиме три точки, мисля, че имаме всеки седмост на закласиране. Една от техните звезди каза, че сме отборче. Ти как ще го коментираш? Отборче? Да. И всеки има глава на раменете си, мисли какво си иска. Ние не се влияваме това, какво е казал противника. Гледаме само нашата игра и това, какво ще ни каже треньора за предстоящия матч. Благо, някои от фановете на Левски са се почувствали засегнати от тази история с тракторчето на Пепи и Бербат. Мисля, че ти базикате. Не, глупости. Това са глупости, просто шега малко, така повинам на средното при тренировката, глупости. Не.